Как да започнете бизнес в Амазон без да излизате от дома? Това е възможно онлайн и без излишни разходи. Но няма да намерите достъпно поднесена информация за търговия в Амазон на български език в необходимия обем на разумна цена. Местните консултантски агенции продават обучения от $300–500. Коучовете оценяват консултациите си още по-скъпо. За начинаещи това е твърде скъпо. А ако не ви подхожда, нима трябва да научите отговора за $500 и няколко месеца обучение. Безплатната информация в интернет обикновено е на английски, тя е разпокъсана, трябва да се изразходи много време за систематизиране. Отделните статии в блоговете са твърде повърхностни, а видеята в YouTube подвеждат с лесната печалба. Да платите $500 на местния гуру не е вариант. Ние предлагаме алтернатива. Това е курс за търговия в Амазон за начинаещи на български език, след който новакът ще може да стартира с минимални разходи. Ще знаете как самостоятелно да отворите магазин в Амазон, онлайн и без посредници да регистрирате фирма в САЩ, плащайки само официалните такси. Безплатно да получите данъчни и банкови реквизити в САЩ и Европа за тегляне на пари, да намерите изгодни стоки, да настроите магазин и да започнете да търгувате. Нашият курс е специално адаптиран за нерезиденти на САЩ, с които Амазон работи неохотно и американските банки не искат да откриват сметки. Ние подробно разказваме как законно да започнете бизнес с минимални разходи. Заинтересувахте ли се? Преминете по връзката, за да научите повече.